Здравейте! Днес ще играем Good Game Empire. Така. Така. Вече сте играли тази игра, влезте сега. Така. Вашата собствена принцеса. Квестът е завършен. Така. Значи принцесата е спасена и квестът е завършен. 8 ниво е... Така, сега ще си го увеличим пак на пълен екран. Така, ето колко не е голямо царството. Но турбо добра. Взимаме, ето я тази. Августина фон Мрънковер. Значи много мрънка. Дарено дърво. Така. Генерал, така, ще се бие. Притежава стрелец, притежава стрелец. Казармата до второ ниво. Трябва да я подсилим. Така. Ето каква стана казармата. Сега да притежаваме, пишеше там, с лък. Сега колко да направим, колко? 4. Така, след 2 минути и 3. Добре. Напредък 8 даже имаме. Така. Девойка в беда. Като гледам каква беда е, дайте на гражданите работа. На дървосекачите. Да дадем работа. Напредък имаме. Ого, 3 дъскорезници. Аз нямам трета, трябва да си правя. Така. Ето ми е втората. И сега ще построим нова трета. Ето тук ще я построим. Така. Ето е на второ, сега на трето ниво. Квестът е завършен. Така. Имам 11 съобщения. Така. Напредък имаме. Всичка сила, това, което го направихме. Така. Аз съм на 8 ниво. Сега ще видим нещо. Ето тук има. Дарено злато. 30 дарено злато. Ще дам. Така. Граждани на жилищата до второ ниво. Така, ето. Тя прави добри идеи, но мързелва. Още една работилница ми трябва. Така, сега още на следващото ниво. Ето, напредък имаме. Обществен ред от всички. Какво беше това?
Така даваме да се построи. Тук ще направим едно такова. Уф, нямам камък. Уф, 9. Значи още на клетка слагаме. Напредък, изпълнили сме го. Още 3. Още 3 чки. 4. Но това ще се построим. Можем да си го построим и да си позволим ето тук. Така даваме. Квестът е завършен. Спестяваме какво ще рече това. Така, много задачи имаме. Дарено злато 40. Даряване вече го направихме. Окей, 9 ниво. 3 ниво. И 3 ниво ферма. Вау. Много съобщения. Много врагове, много чест. Турбалан Баринка. Постройте пазар. Сега пазар трябва да строим. То всичко от камък. Това голямо разстояние. За пазарчето. Този път вече не мога. Така. Много врагове, много чест. Така. Дарена храна 300 храна. Добре. И дарено злато 45. И 250 камък ми даде. Ние сме на прав път. Ферма и каменоломна. Съкровище. Така, още. Така. О, 10 минути вече мога. Пазарът ми е готов. За фермата до 3 ниво. Ето това за колко ще го подобряваме. Сигурно за много време. Какви са тези тук и какво искат? Така, 2 полета виждам, че са направили. Така. Какво искат сега тези? В този пак ли? Сега този какъв е? Че много иска, ама ще му дам аз. Вау. Един камън е захвърлен. То не се струва въобще. Що с дебелак. Така, този какъв е някакъв стрелец? Не. Така, този какъв е? Сървен там. Мародият 12 часа. Така, вече ние сме на прав път и изпълнено. На 3 ферми.
Я се чудя на една ферма ли? Какъв е този? Вие сте предпазени от атаки от други играчи. Казармата не спи. Така, тези са за сега. Този е с хубави лъкове. Жилище, дървосекаченица. Имаме тук 8. Вече фермата. Можем да я направим. Да. Така. Военна болница беше това. Каменолом произвежда камъни. Натоварване в зависимост от ресурси в обсега на замъка. Значи ето това не е замък. А след това ще мога да правя и тотема да сменя, а не карта на кралства. Пътувайте до нови кралства. Те са ми били отключени вече. Още по една ферма. Аз имахме само 2 ферми. Май така беше. Само една ферма имах. 2. Извинявам се. Това от 11-то ниво ще можем да го направим. Така, ще се правим ферма за последен път да видя дали има втора ферма. Трета. Не, и трета каменоломна няма, значи и от едно по двете. Много врагове, много често сега посещавам на други властелини. Аз съм тук. Сега ще се атакуваме. Така. 2.8 какво означава, не знам. И така, 3 копияносци. Тук 4 арбалети. Лъка 4 и 10 буздуган. 6. Атакуваме ги след този такъв кон. Отиваме на своя замък. Тези какви са? Фермери, бежанци. Така. Отправихме фермери, бежанци. Сега казахме, че ще строим ферма, каменоломната и ферма. Сега за сега това ще правим. До скоро и ще се видим след това. Лайкайте, харесвайте, абонирайте се.